клуба получава по 300 000 лева на месец, не е истина. Клуба никога не е получавал суми в подобен размер. Може би с изключение на месеците, в които в един месец е инкасирал 50 000, другия тогава може да получи 350 000, но средната сума, която е получавала от общината и от различни пътеки, включително детско-юношеската школа, за която говорим, е почти 30-40% по-ниска. Говоря месечно. Второто нещо, което искам да кажа, е, че отбора 2 години поред е в А група с бюджет идентичен с този, който беше в Б група. За да останем на базата на отношенията клуб-община, да не забравяме, че амбициите на общинското ръководство, развитието на клуба последните години беше съпроводено и с много сериозни инвестиции в базата на клуба. Значи, осветление, последно електронно табло, практически нов сектор, 4 затревени терена, от които 2 чисто нови с автоматични поливни системи. 5 терен в Сарая, който се поддържа така, че на него да води тренировки първия отбор. Знаете за изискванията на Любопенов. Той е на лош терен, лоши терени не позволява. 2 изкуствени игрища с доставени консумативи за практически основен ремонт. Те са доставени и са там, те се виждат. Това са инвестиции на общината в базата и инвестиции в децата на Пазарджик. В този план, за много кратко време, школата даде нейните си плодове. Втори отбор по спортен път влезе в 3-та лига. Казвам по спортен път, защото имаше възможност ние да платим такса и да го вкараме административно. Не, това не се случи. Момчетата миналото лято спечелиха 2 плейофа и влязаха в В група. Юношите старша възраст играят също мъжки футбол в окръжната група. Имаме 2 отбора юношески, които играят в елитна група, с най-добрите от цяла България. Имаме отбор, който миналата година завърши втори в зона Пловдив. Имаме отбор, който миналата година спечели турнир в София, като на финала би ЦСКА. Нали така беше? Тоест, много бързо инвестициите, труда и упорството дават резултат.